Добър вечер, приятелю млад, добър вечер, другарю. Добре дошъл в нашия град, добре дошъл в България. Помагайте ми, хайде да го приветстваме! Вземи в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти разкаже с ароматния си глас. За кое? За Балкана, за морето и за всички нас. Всички нас. Благодаря ви. Нека да приветстваме Шри Шри Рави Шанкар. Благодаря. So nice to be with you all here. The country of roses. Толкова е прекрасно да бъда с всички вас тук в страната на розите. Last year in June, when we had the World Cultural Festival, Миналата година през юли месец, когато имахме Световния фестивал на културата, what was most impressive is the Bulgarian troupe, which traveled 30 hours all the way to Berlin, and 3,000 of them performed such a great performance. най-уникалното и впечатляващо представяне беше на България, където хората пътуваха 30 часа, 3000 души, за да направят това българско хоро на фестивала. You know, this is what we need today. We are in an age of technology. Това е от което се нуждаем. Ние сме в една ера на технологиите сега. Technology has shrunk the globe into a village. Технологиите са свили земното кълбо в едно село. We are in a global village. Ние сме в едно глобално село. I would want to see it as a global family. Аз бих искал да го видя като едно глобално семейство. This is my dream, the world as one world family. Това е моята мечта. Едно световно семейство. We are so fortunate this world has so many diverse cultures, traditions, Ние сме languages такива and religions. щастливци. На този свят има толкова много култури, толкова много езици, националности различни. You know what the intelligent people do? They always celebrate the differences. Знаете ли какво правят интелигентните хора? Те празнуват различията и разликите. They'll celebrate the diversity. Те празнуват разнообразието. And the foolish people, you know, stupid people, what they do? They'll fight, create wars. А какво правят глупавите хора? Те воюват, създават се войни. Isn't it? Не е ли така? That is what we want to do in the world, to educate people. Why people are ignorant, stupid? Because there was no opportunity for them to expand their vision. Това, което искаме ние да образоваме хората, защо те са невежи? Не им е било дадена възможност да разширят своята визия, своя поглед. The goal of Art of Living is to provide such a broad vision to life. Целта на изкуството да живееш е да осигури този широк поглед за живота. To turn every tear into smile. Да превърне всяка една сълза в усмивка. And every anger into compassion. И всеки гняв в състрадание. And every hatred into unconditional love. И всяка омраза в безусловна любов. Shall we all join hands and to see such a world free from violence, from disease, from sadness and poverty? Ще се съберем ли заедно и да направим един свят, който е без насилие, без болести, без стрес and poverty? И без бедност? Yeah? First we need to dream. We need to dream big. Първо ние трябва да мечтаем в голям мащаб.
deep inside us, all of us, there is that spirit which connects everyone. Защо казвам това? Защото дълбоко в нас има дух, който свързва всички нас. Every human being is born with joy, enthusiasm, Всяко Love. човешко същество е родено с радост, ентусиазъм, с любов and wisdom. и мъдрост. As we grow up somewhere, we tend to lose it. Израствайки, ние някак си имаме склонността да го губим. We should not lose it. Ние не бива да го губим. We should maintain Ние трябва да this запазим gift този дар, that we all have received. който сме получили. Okay, if we have lost it, we should regain it. Ако сме го загубили, трябва да си го върнем. And how do you regain it? И как си го връщаш? By broadening your vision. Като разшириш своят поглед. Yeah? And creating a sense of belongingness with И- everyone around you. Създавайки чувство на принадлежност с всеки един около нас. Yeah? You have the deep roots, В същото време, thousands of years of culture, tradition. Don't lose that. The Също- youth should maintain their roots and broaden their vision. в същото време вие имате култура и традиции от хилядолетия и бих казал, не губете това нещо. Младежта трябва да поддържа това нещо и да го запази. So and that's the reason we said we are going to put together today the Bagpipers big program. И това е причината, заради която правим тази програма днес с гайдите. The purpose of this is to encourage the old traditions and Смисъл culture. на това е да възродим, насърчим старите традиции, културата. So we need to bring people together. This is Ние- wisdom. Трябва да съберем хората заедно. Това е мъдрост. A violence-free society, Едно общество без насилие, disease-free body, тяло без болести, confusion-free mind, ум без объркване, inhibition-free intellect, интелект без страхове и инхибиции, sorrow-free soul, душа без тъга trauma-free memory, и памет без травми, stress-free life живот без стрес is a birthright of everybody. е рождено право на всеки един. So I'll give you just 5 points, 5 secrets of how to be happy. Ще ви дам само 5 точки, 5 тайни как да бъдете щастливи. You want that, no? Искате, нали? If your difficulties appear to be very big, Урокът тук е, че ако твоите трудности ти изглеждат много големи, lift your eye because you are only focused on yourself. погледни от друг ъгъл, защото ти се фокусираш само върху себе си. If you lift your eye up Ако погледнеш нагоре and then look at those who are in worse condition than you, и видиш тези, които са в по-лошо състояние от теб, you will suddenly feel your burden is not as bad as you thought it was. мигновено ще почувстваш, че твоите трудности не са чак толкова големи и лоши, колкото изглеждат. Huh? If you think there is some big problem, look at people who have greater problem. Ако, Suddenly you get a confidence, mine is much smaller, I can manage it. ако ти имаш проблеми, погледнеш хората, които имат по-голям проблем, ще получиш увереност, че можеш да се справиш, че не ти е толкова трудно. So the first point, how to be happy is see the world where there is bigger problem, greater problem, then your problem will appear smaller. The moment your problem appears smaller, you get energy, confidence to deal with it or to solve it. Така че първата точка е да погледнеш на проблемите на другите и когато те се изглеждат по-големи от твоите, ти ще имаш енергията, увереността да се справиш с тях. So in simple words, serve those who are in greater need. Така че с прости думи, погледни тези, които са в по-голяма нужда и необходимост от теб. Number one. Първото. Second, Второто. look at your own life. In the past, you have had many problems. Погледни своя живот. В миналото си имал толкова проблеми. They have all come and they have all gone.
Те всички са дошли и са си отишли. So know that even this will go and you do have the energy and you have the power to overcome them. Знае, че това ще се отиде и ти ще имаш енергия и способността да го преодолееш. Second, Второто. right? Self-confidence. Самоувереност в себе си. By understanding or looking at your own past. Поглеждайки в своето минало. Third, Третото е. most important, Най-важното. do some breathing exercise and relaxation. Направи малко дихателни упражнения, малко релаксация. Yeah. And the fourth, И четвъртото, you know, in anger we say, I give up. когато сме ядосани, казваме отказвам се. Without frustration or anger, say, I give this problem up, I cannot solve. Let the divine help me. Без разочарование и гняв, кажи, окей, отказвам се от този проблем, не мога повече, нека Божественото се погрижи за него. And knowing you will always be helped. That confidence that you will be helped. A power in the universe is going to help you. Знаейки, че нещо ще ти помогне, някаква сила в Вселената ще ти помогне. For. And the fifth one, И петото, what do you think is the fifth one? какво си мислиш, че е петото? Hmm? I say, I leave it to you. You think about the fifth one. Бих казал, ще ви го оставя на вас. Вие I can помислете go за on up петото. to 25-30, but I would like you to come up with, we are always looking for solution from somewhere. Аз мога да ви дам 25 или 30, но ние търсим решение от някъде другаде We винаги. forget that if we turn our mind inward, Събравяме, че ако обърнем ума си навътре, we can get some ideas, some solution. ние можем да получим някакви идеи, някакви решения. This is the fifth one. What? Spontaneity. Това е петото. Be Спонтанността. spontaneous. Бъди And the спонтанен. spontaneity will come when you take a few minutes to go deep within yourself. А спонтанността ще дойде, когато ти отделиш няколко минути за себе си, да потънеш дълбоко в себе си. You know, there is nothing great about smiling when everything is normal. Няма никакъв проблем. Everything goes the way you want. Не е толкова голяма работа да се усмихваш, когато всичко е наред и става както ти го искаш. But if you awaken the valor inside of you and say, come what me, I'm going to keep a smile. I'm going to keep smiling. Но ако събудиш тази сила и кураж в себе си, каквото и да става, аз ще имам усмивка на лицето си и ще се справя. You will notice tremendous energy Ще забележиш огромна енергия в себе just си, raise from within you. която ще се появи в теб And the отвътре. problem is like nothing. It just comes, it will disappear. И проблема ще е нищо, той просто сам ще се отиде. Yeah? Okay. За това да дам сега възможността на Фондация Човещина и професор Любен Димитров да даде награда на Шри Шри Рави Шанкар. Заповядайте, професор Димитров. Драго ми е да ви поздравя най-сърдечно от името на Фондация Човещина. I want to greet you from the heart of our foundation, Humanness, the name of the foundation, С пристигането ви днес в нашата страна. with your arrival to our country. Страна, която е наречена A country that is called от някои най-интелектуални мислители на нашето време from the highest държава на духа. from the highest intellectuals of our time in the world as the country of the spirit. Ние имахме щастието да се докоснем до магията на вашето изкуство да живееш. We had the chance to get touched by the magic of your teaching, Да ни принесете във вашата духовност. to take us to your spirituality. Аз се убедих, че има нещо много общо между изкуството да живееш и Фондация Човещина. I became aware that there's a lot of things in common between the art of living and the foundation Humanness.
Може би изкуството да живееш е другото име на човещината. Maybe the other name of humanness is the art of living. И в този смисъл, може би ние сме, почувства сме братени с вас. Сме приятели? Почувства сме братени ни с вас. And in that way we are brothers with you in the feeling И мисли spirit. еднакви ни им, както има в нашето And you have художествено common творчество, такава мисъл. Бих искал I would like to, за това свято дело, което вие вършите, for your sacred work that you are doing, да обявя to announce, нашето отличие, to give you удостояването ви с our award, едно от най-високите награди на Фондация Човещина. the highest award of the Foundation Humanness. Управителният съвет на Фондация Човещина The board members of the Humanness Foundation удостоява с почетен плакет awards with the honorable certificate and award Шри Шри Рави Шанкар, Sri Sri Ravi Shankar, основател на Международната фондация Изкуството да живееш, founder of the International Art of Living Foundation, за неговата високохуманна дейност по света, for his highly humane work around the world, за преодоляване на последиците от бедствия, конфликти и агресия, for his help in overcoming trauma, aggression and conflicts around the world, и за обединяване на хората and for the uniting of the people от всички раси, from all races, етноси ethnic background и религии and religions, в името на един по-добър свят. in the name of a better world. Здравейте! This is our Логото на фондацията the logo of the foundation. е окото, The eye. древната мъдрост, което This всичко is the eye of the вижда wisdom which sees и everything, справедливо отрежда, отсъжда. and the eye of wisdom always judges the right thing. Време да празнуваме. Разбрахме, че изкуството да живееш, изкуството да празнуваш. По хубава българска традиция и по традицията на нашето сърце, ние българите празнуваме с музика и танци. Нека днес покажем пред света как ще празнуваме ние с един истински световен рекорд, с уникалния български родопски инструмент каба гайда. Сега, тук пред вас, ще свирят от сърце и душа и с целия си майсторлък 333 гайдари. Моля ви, бурно ги аплодирайте! Това е нашия празник!
ето така днес ние празнуваме себе си, като нация, като народ, като хора, които обичат живота и това, че са българи. Прекрасни сте! Guruji, this is the head of the bagpipers there.